Ако имаш косопад, вероятно първото, което купуваш е шампуан с големи обещания. Но истината е, че 80% от случаите шампуанът изобщо не е решение. В повечето случаи косопадът не идва от скалпа, той идва от тялото, като най-честите причини за това са стрес. Кортизолът буквално свива фоликулите. Дефицит на желязо или витамин D. Хормонален дисбаланс. Възпаление в тялото и нарушен сън. Шампуанът не може да коригира нито една от тези причини. Така че, преди да сменяш 10 шампуана, увеличи витамините, минералите и фибрите в менюто си и намали захарта. Прави неща, които обичаш и ти носят радост, за да намалиш стреса. И избирай шампуани без сулфати и без тежки силикони. Понякога решението на проблемите ни са там, където най-малко очакваме. Просто всичко в тялото ни е свързано и има причина за него. И е хубаво човек да е осъзнат, за да може да го види. Аз съм Боряна от Здраветека. Последвай ме за още полезни съвети.